Аз съм Бърсиком. Бърсикомите сме ново поколение компютри. Можем да готвим, да чистим, да бразваме интернет. Всички знаем какво искате да бразвате. Да проверявате имейли и всички други там устаряли, не толкова устаряли неща и всичко друго, което желаете да правим. Така, имаме само едно ограничение и това е, че нямаме собствена воля. И всичко, което говорим, правим и мислим, ако може да кажем, че мислим, е програмирано и не можем да избираме сами нищо. Но на всяко правило си има изключение. И в нашия случай това са легендарните чобит. Като нашата прекрасна за разлика от мен, може да усеща емоция и няма нужда да операционна система и каквото и да е друга програма. Юзаки, за да... Няма. Няма да се... Може да не се научила как да се държи пред хора, много съжаляваме. Не е прилично да се държите така пред хора. Чак ти, вие се платила няма много. Моля, заспокойте се. Юзаки подарява цветя на ти. Юзаки харесва ти. Харесва Юзаки. Подарява цвете. Ти! Браво! Опа!